Кръка ми стана троен. Можех да стъпвам. Болката беше неописуема. Това нещо ми саботира основния период. Почна да ми се повръща буквално всичко. Но аз успях. Здравейте, приятели! В София сме на летището. Приготвили сме се за отпътуване към Будапеща. Багажа е вътре и скоро заминаваме. Вече следващия кадър ще снимаме оттам, ще ви покажа формата и ще се видим скоро. Чувствам се добре, очудващо на много ниски въглехидрати вече 2 седмици. Близо до 0 ще бъде днес. Ще направим една тренировка днес и в Будапеща и ще ви покажа формата. Както казах, формата е добре, но стомаха пак си прави шеги с мен. И има малко, не малко, доста дискомфорт в много, но се надявам до неделя да го закърпя и да излезна в максимална форма. Сега не съм ходил в Унгария, ще ми е интересно да я видя, да я разгледаме и да видим какво ще се случи. Намираме се в Будапеща, ден 1. Както видяхте, теглото е 82 кг, най-ниското измерено до момента. Какъв е планът днес? Ще направя първо хранене в момента. 100 грама урзов крем, 50 грама боровинки, 100 грама банан, малко урзови креспита, бадемов тахан. Примерил съм солта, която днес ще бъде 7 грама, 3 грама калиев цитрат, 2 към 1. И водата ще бъде около 6 литра. Общо въглехидратите за деня се падат около 650 грама, протеин 150 и мазница около 70 грама. Сега какво следва? Ще отидем днес, ще направим една тренировка лека при помощта за гърди, петък, 2 дни преди състезанието. След няколко часа, около 5 часа е измерването, кантара, записването и ще се видим малко по-късно. Здравейте хора, вече сме в фитнеса в Будапеща с малко закъснение от 30 минути. Ще направим една припомпваща тренировка около 40-50 минути. Ще хванем гърдите, рамената, малко ръцете, да изчерпим гликогена и да направим много по-качествено зареждане с въглехидрати. Урите са едни от най-неприятните, които съм виждал и не знам тази серия на Техноджим колко е напреднала, но това става само за някой човек, който не тренира според мен.
in a war, I get knocked down, I get back up, get up and go, I stay ready for more. Go toe to toe till I level the score. Never gon' quit, heard you seen some, but you never seen this. Bet on myself, 8 time, no trick, trust. Кантара мина успешно, измерихме 1,70,5 с 3 мм повече от Италия. И теглото ми обаче този път е 1 кг по-малко. Кондицията е много по-добра, няма възпаление и се надявам този път наистина да изкараме най-доброто в момента. Този път ще ви споделя, че боята интересно, че ще бъде 2 дни. И в събота в неделя на 2 слоя. И виждам доста познати деца и от миналото състезание. Така че това ще очаква да бъде още по-силно. Но и аз съм по-подготвен, така че ще ви покажа и формата. Здравейте хора, остава един ден по сцена. Днес се събудих с 38,3 температура и се надявам това нещо да не ме възпрепятства до утре. Ще видим как ще пресечем температурата и какъв е планът за днес. Сега ще направя първо хранене, въглехидрата. След това ще се запътим към един мол да напазарим някои неща, хранителни. И над вечер имам боя. Първи слой, утре втори слой, разделен на 2 пъти. Днес се събудих 83,5 кг. Прямо формата, в течение на деня ще определяме и количеството въглехидрати. Между въглехидратните хранения, за да се разнасят по-добре самата глюкоза, ще правя малки разходки или позинг, защото днес е пълен почивен ден. Дойдох мола да се накупя някои неща за след състезанието да опитам, които ги няма в България, но нищо не си хареса и купих на жена ми. Имаше специализиран магазин на Линд, шоколад, но се утешавам с това, ще ми направя от нашите барчета най-продавания фитнес продукт в нашия магазин за шоколад и утре ще им се насладим. Сега се прибираме, за да може боята да полепни по мен по-добре. Ще хапна, ще починем и отиваме днес за първи слой боя. Следващото хранене днес се състои от 50 грама пилешко филе, 450 грама сладък картоф и един банан. Гледам да използвам храни, които са богати на калий, когато зареждам. Допълнително добавям, но няма да е в това хранене, и форми, с цел да повиши калият, се грижи за вътреклетъчната хидратация, а това е отговорно за по-доброто зареждане с въглехидрати и самата пълнота на мускула. Здравейте хора! Днес е деня на състезанието. Вчера не успяхме да си имаме първия слой боя, понеже ми беше доста зле, освен температурата и стомаха се обади. Имам доста тежка диария, с извинение, но и ни дадоха зад сцената и да снимаме. Напълно ни забраниха, така че не успяхме. Като положението днес пак не е цветущо, явно този грип е неприятен и температурата ми вървя от 37,5 до 38. Свалил съм 5 кг за една нощ, страшна хидратация. И сега се опитвам да се завърна, но ще видим дали ще успея да го направя до 7 вечерта, когато е шоуто. Просто е много неприятно. След тази извинение диария и стомаха не е перфектен. Има леки колики, болки, по-трудно правя вакуум. И това със сигурност ще ми повлияе на сцената. Ще се постарая максимално, ще дам всичко от себе си и това, което се изисква. Но понякога не може да вървим срещу тялото си. И за мое нещастие това се случва и на второто състезание. Днес, за да върна вътреклетъчната вода и това, което е излезнало от самия мускул, няма да приемам малко вода, както се прави в деня на шоуто, на малки глътки. Ще трябва да повиша водата на 3-4 литра, може и повече, да има пак, както казах, добра хидратация и да може да се завърна до вечерта и да покажа добрата форма. Готвил съм си раничката преди сцена и нейното съдържание е конфитюр. Съм си взел малко сол, горизовки, пътемовтаха и чипс, хидратиран на Pringles, само той не ми дразни стомаха. Нещо интересно, малко водка. Водката какво прави? Дава един хидратиращ ефект, успокояващ, намалява кортизола
и подобрява пусковорността по изразени вени, по-сух вид на сцена и малко повече спокойствие. Вчера съм започнал да приемам активен въглен. Вчера приемал беше 2 грама, разделен на 2 пъти по 1 грам. Днес ще приема още 1 грам. Активният въглен събира всичко в червата и след това се изхвърля всякакви токсини и така нататък. Използвам и лопедиум днес в 5 сутринта. Приех една таблетка и преди няколко часа още една, за да може да стабилизирам също червата. Както ви споменах, свалих 5 кг за една нощ. И сега е много важно как ще се хидратирам. Всяко хранене приемам по 1 грам сол и малко калий цитрат, като допълнително приемам калий от храни. Другото нещо, което правя и приемам, е магнезиев глицинат. Около 1 грам ще приема днес до самото състезание. Първото хранене за днес също ми беше 50 грама пилешко филе, 400 грама сладък картоф, 60 грама оризовки, малко конфитюр, за да мога да почна да зареждам, като съм добавил пак около 2 грама сол беше това вече за това хранене. Ще ви дам един бонус. Подготвил съм си в 250 мл вода клъстър декстрин. Това е най-бързия усвоим въглехидрат, който дори не преминава през стомаха. Отново съм добавил вътре 1 грам сол, азотен бустер. Това нещо ще отпивам по-малко, малко преди сцена, като припомпвам и ще се получи един много добър ефект точно накрая. Следващото хранене ще се състои от 80 грама ориз, 2 цели яйца и 50 грама пилешко. Това е в деня на шоуто, част от зареждането. И ще преценя дали да добавя още въглехидрат след това хранене. Храненето е приготвено, въпреки че с тази температура нямам никакъв апетит и доста трудно си изяждам храната, но се надявам да вечерта да успея да заредя и да направя чук. Здравейте хора, вече се запътваме към шоуто, сложени втория слой боя и нека да видим какво следва. Хапнах, гледах да почина. Температурата я нормализирах на 37,2. С тази температура отиваме и на състезанието. Самия стомах също беше доста влошен и него успяхме да нормализираме до последно и ще видим вече и на сцената как ще изглежда крайния вид. The host of champions full of national pride, Nikolai Mitev.
И състезанието за мен приключи. Време да се отдам на почивка и хидратация. Това беше последното шоу за мен за този сезон. Време за солиден основен период. Да възстановя стомаха и червата. Това състезание го завършвам с неприятен момент с температура и много стомашен проблем, но все пак трябва да хапне нещо здравословно, доколкото ми позволява тялото след състезание, не трябва да се наяждате и да прияждате. Затова моята съпруга ми е заправила нашите барчета без захар, протеинови барчета. Много е добро. Много е добро. Разбирам сега защо хората не спират да ги купуват. Заслужено хапване след състезанието. След 6 месеца диета, това е първият бургер, който ще опитам в Будапеща. Seven Burgers. Нека да му се насладим и поздрави на всички. Чакай се. Здравейте хора, прибрах се в Пловдив от Будапеща, състезанието премина и искам тук да направя една рецензия на всичко от минало до момента. Ще започна така, както знаете, всяка една форма е сбор от някакви събития и следствие на тях. При мен започнах тези събития да се случват още в началото на 2025 година. Тогава бяха изразени първите и симптоми на проблемите ми с самия стомах. Беше ми се насъбрало малко повече недоспиване, няколко месеца и стрес покрай бизнеса, който отворихме и коучинга, който управлявам. И следствие на това почна да ми се повръща буквално всичко. От дадени храни, от добавки, от мисълта, че ще пия добавки, при излизане навън, само от въздуха в Пловдив ми се гареше постоянно. И всички тия неща ме наведоха на мисълта, че имам някакъв сериозен проблем. И това нещо ми саботира основния период и изминаха 3 месеца, докато открия, че имам хеликобактер пилори. Когато разбрах, че имам хеликобактер пилори, дойде ред и на първата антибиотична терапия, която беше малко по-лека, с надеждата да отстраня бактерията по най-лекия начин, но беше неуспешна. Но точно в този момент отложих подготовката си и след като преминах първата антибиотична терапия, започнах и подготовката, която беше старт юни месец. И чрез тест, отново разбрах, че не съм излекувал хеликобактер пилори и се наложи да направя втора антибиотична терапия, която вече беше наистина много тежка, с почти 100% ерадикация. Но колкото е по-тежка една антибиотична терапия, толкова по-голяма щета нанася на микробиома. И първите проблеми, които се изявиха, бяха след края на втората антибиотична терапия, около 2 седмици след нея. Тогава вече започнаха и проблемите с стомаха и червата, а от тогава оставаха около 6 или 7 седмици до първото състезание. Явно заради високото натоварване, ниските калории, системния стрес върху тялото тогава, още щом правих като кардио стълби, веднага започваше диария. И когато правих стълби като по-високо интензивно кардио, неминуемо след тях усещах едно кракорене в стомаха и следствието съседение беше диария. Получавах един ацетонов дъх, много неприятен, всякакви такива постоянни проблеми с стомаха и се налагаше дори да правя по-нискоинтензивно кардио, като ходене на пътека или крос-тренажор. Не може дори да се направи последните седмици подготовката максимално, защото ако натисна малко повече, влезна в повече кетоза и започваше неприятно кракорене, диария
и обезводняване, следствие и губене на много сила и интензитет. Около 2 седмици след това събитията не спряха. На една мануална терапия, дълбоко тъканен и дълбоко тъканен масаж 2 в 1, се получи страхотен хематом. Като се спука дълбока вена, имаме 2 дълбоки вени, по-дебели, една отпред и една отзад на прасеца. Тази, която минава отзад по средата на прасеца, при мен се спука и всичко това нещо като кръв трябваше да се излее някъде и кръка ми стана троен. Не можех да стъпвам, болката беше неописуема и бях правил крака 3 седмици и видимо загубих мускулна маса на левия крак. Хематома обаче ме ограничаваше да правя доста базови движения, дори за гръб, като гребане с щанга. За крака изобщо няма да говорим като румънска тяга или клек с щанга. И това отново влияеше на формата, понеже не можех да правя кардиото както искам, не можех да правя базовите движения както са по програма и бях изключително лимитиран цяла подготовка с всички тези поредица от събития, които ми се случиха. След това, за първото състезание успях да се закрепя. Не беше на 100%, но все пак успях, защото участвах. Там обаче допуснах една глупава грешка и не изкарах оптимална форма. Но за това нещо може да научите повече в предното видео. И дойде ред на последното състезание. Това състезание, което виждате сега тук в видеото, Унгария, Будапеща. За него вече се бях възстановил почти на 100%, освен стомаха, който все още не е възстановен. И както виждате в видеото, още 2 дни преди състезанието вечерта започна да ме тресе. Усетих, че вдигам температура, аз доста дълго време не бях вдигал, но се спомням чувството. На другия ден се събудих вече с 38,5 температура, която изкарах цял ден, но явно стинката веднага атакува стомаха ме, започна едно кракорене, с извинение отново диария и за една нощ аз свалих 5 кг. Точно вечерта преди появата на първото състезание. За един атлет това да върне отново вътре клетъчната вода в самия мускул, която е изкарал, е наистина много трудно и много пипкаво, особено с проблемен стомах и да изкара оптимална форма. И ми стана ясно, че това няма как да го направя. Оставах няколко часа до сцена, температурата не спадаше. Въпреки това аз трябваше да започна да пия вода, да зареждам с въглехидрати. Разбира се, трябваше да бъда много внимателен, понеже стомаха можеше много да ме саботира. Добре, че се закрепих с имодиум, но както виждате на видеото, формата не беше оптимална, нямаше как просто да бъде. И като анализирам цялата година и всичко това, не искам да се оправдавам за нищо, исках просто да ви споделя какво ме е сполетяло и въпреки това съм благодарен на Господ и на всички близки, че минаха през това с мен и че все пак успях да се добера до сцена. Защото винаги може да е по-лошо, можеше и да не излезна, но аз успях. Затова взех решение това да бъде последното състезание за сезона, да се прибера, да почина и да възстановя напълно стомаха, червата. Хематома все още не е излекуван напълно, преди изобщо да предприема стъпка към следващата подготовка. Искам да благодаря, че останахте до края на това видео, че гледахте.